Значи, не мога да режа хляб. Значи, винаги като режа хляб от едната страна става е толкова дебело, а от другата е толкова. И като искам да си го сложа в тостера или някъде, и то не става и трябва да ги дооформя. И тръгвам да ги дооформя, обаче не става, не съм много кадърен с нож. И се чупят на половината. И нищо не става. Също така, не мога да мажа филийки с маргарин. Значи, като почна да мажа, излиза маргарин от страни на филийката, пада долу, маже всичко, не става нищо. Също така, не умея, въобще не ми се отдава държавна задача и по химия. Това въобще не го разбирам, никога няма да го разбера. И за какво подява ли децата по химия неща? Значи, като вляза в магазин, като порасна и ще кажа на продавачката, едно H2O, моля, и тя ще ме пита с разтворена солна киселина или с сиарен серен оксид. Нищо не разбирам по химия. И аз ще ти кажа обикновена H2O, разбирате. И да, въобще не ни трябва това. И друго... Не умея да правя... Не. Абе, това е. От